да бъдем на всички. Благодаря ви за това, че се отзовахте на поканата, както всички знаем, че това е заключителната пресконференция във връзка с приключване на първия поводния цикъл. За добро или за лошо, което ще стане ясна перспектива, но както аз обичам да казвам, хванахме последния влак и в рамките на последния срок, в рамките на тази година, успяхме да завършиме водния цикъл. Държавната приемателна комисия да го приеме и да го въведем в експлоатация. А с днешна дата може да кажем, че сме разплатили всички разходи, направени по водния цикъл, което ни дава възможност да подготвим съответната документация и да се надяваме, че управляващия орган ще одобри и сумите, които са до сега разплатени, ще ни бъдат възстановени. Но малко повече за водния цикъл и за периода на неговото реализиране от хората, които са го ръководили в по-голяма част от времето. Заповядайте, господин. Благодаря, господин Иванов. Здравейте, скъпи гости. Благодаря и аз за това, че присъствате тук. Ще ви кажа малко повече за самия проект. Знаете, това е най-големият проект, изпълняван от община Червен бряг последните години. Той обхвана 3 управленски мандата и 5 министера. Неговото начало беше положено в 2012 година. Инвестиционната част, преди това, т.е. инвестиционната част, залегна върху подготвения преди това проект, идеен проект по линия на проект за техническа помощ. Договорите с изпълнителите бяха подписани в 2013 година, а строителството, сами бяхте свидетели, течеше буквално до последния момент. Сега позволете да ви кажа малко детали за самия проект. Неговата стойност е малко над 24 милиона, като стоимостта на безвъзмездната помощ е 23 милиона 317 956 лева и 62 стотинки. Собственото участие на община Червен бряг е в размер на 895 433 лева и 64 стотинки. Проектът се финансира по оперативна програма Околна среда 2007-2013 година по приоритет на ОС 1 подобряване и развитие на инфраструктурата за питейни и отпадъчни води. Главната цел на проекта беше да се приложи интегриран подход за решаване на проблеми в ВиК сектора на град Червен бряг, като реализацията му да спомогне за изграждане на устойчива система за отвеждане на отпадъчни води в град Червен бряг, за повишаване на качеството на съществуващите ВиК услуги и намаляване на отрицателното въздействие на заустваните отпадъчни води в река Искър, в съответствие с практики и политики на Европейския съюз и в контекста на приоритет на ОС 1 на оперативната програма. Целите на проекта в частта изграждане на пречиствателна станция за отпадъчни води, за да се прекрати изхвърлянето на непречистените отпадъчни води в река Искър, да се изпълнят изискванията на директивата за пречистване на градски отпадъчни води, да се изпълняват изискванията на националната програма за приоритетно изграждане на градски пречиствателни станции за отпадъчни води за населени места с над 10 000 еквивалент жители в Република България, в съответствие с изискванията и задълженията на страната ни по Конвенцията за устойчиво използване на водите на река Дунав, Конвенция за опазване на Черно море от замърсяване и Конвенция за опазване и използване на трансгранични водни течения в международни езера. Тук виждате кадър от вече изградената пречиствателна станция. Целите на проекта в частта рехабилитация и изграждане на канализационната мрежа са да се увеличи броя на населението, чието отпадни води се отвеждат и пречистват в канализационната система съгласно директива на Европейския съюз 91-271. Да предотврати рисковете за околната среда, проистичащи от преливащи и неводоплътни септични ями и изустване на пречистени отпадъчни води във водоприемниците чрез разширяване на канализационната мрежа по улици, които не е изградена канализация. Да предпази водоприемника река Искър, който се явява водоприемник в чувствителна зона и притичество, а оттам и река Дунав от замърсяване следствие на заустване на пречистените отпадъчни води. Това е началника на
пречиствателната станция, ще му дам думите, ще му дам думата да каже някои по-конкретни неща за това високотехнологично съоръжение, тъй като истината е, че вече и Червен бряг има пречиствателна станция, която е на, така скромно казано, малко над средното европейско ниво. Но нека да му дадем думата за другите. Добър ден, казвам се Цеков, инженер съм по автоматика по професия. Казвам се Цеков, инженер съм по професия, инженер по автоматика. Коренът ми е от този край и реших да се върна отново. Избран съм за началник на едно наистина прекрасно съоръжение, много скъпо струващо и много ефективно. Направено е в съответствие с последните технологии и достижения в областта на на пречиствателните технологии. И резултатът от него ще бъде такъв, че в крайна сметка битовите отпадни води на Червен бряг няма да замърсяват повече река Искър. Съоръжението е сложно, скъпо и освен от експлоатационните проблеми трябва да се пази и от проблемите с познанията на хората, които работят. Слава Богу, имаме един прекрасен колектив, който получи много добро обучение със съдействието на проектантите, със съдействието на изпълнителите. И вече започват биологичните процеси, в резултат на което водата, която връщаме в Искъра, е напълно годна в параметрите, които са нужни, за да бъде върната отново в природата. Това е, което искам да кажа. Това, което беше казано за пречиствателната станция, е така скромно казано. Аз лично съветвам всеки от вас или всеки от нашите съграждани, който се интересува наистина за това как става пречистването на целият отпадъчен колектор на града, да се разходи до пречиствателната станция. Мисля, че там няма да му се откаже, да му се покажат съоръженията. Наистина това, което връщаме вече в река Искър, е абсолютно в рамките на нормалното. Не смущава екологичното развитие на реката, абсолютно са годни параметри за повторно изпълнение на водата. Пак казвам, интересно е, вече може да се види и в България на някои места, но съоръжението си заслужава да се види. Дами и господа, заповядайте за въпроси, мнения, заповядайте. Финансиста каза, че няма да взима думата, тъй като след като съм казал, че сме разплатили всичко с днешна дата, се смята, че сме свършили и тази задача, така че да, без да уточняваме за перипетиите и трудностите, но наистина с днешна дата сме разплатили всичко. Заповядай, господин Химов. Значи това, което остава като отпадък, как се оползотворява, има ли някаква идея да се използва по-нататък? Това е въпросът към господин Тезийски. Имам още един въпрос към господин Петров, значи като действително изпълнител или престолото. По-голямата част от времето контролираш процеса на изпълнение на проекта. Значи аз виждам, това е в публичното пространство, избрани са под изпълнители, те са изпълнили проекта в частта пречиствателна станция линейна канализация.
в обществените поръчки е заложено те да са финансово обезпечени и да притежават гаранции, банкови гаранции, че могат да изпълняват проекта, ако има някакви забавения в плащането по проекта. Значи, бяхме свидетели в Червенбряг, че такива прекъсвания имаше и то за доста време. Значи, също това, което виждаме, че признато като прекъсване, предизвикано от атмосферните условия от валежите, само за 39 дена, за един месец и половина. Но прекъсванията бяха по-големи. Също съм свидетел, значи това съм го виждал на нашата улица, на Християнска, примерно, че един подизпълнител направи част от това, което трябваше да се прави. След това втори подизпълнител го разкопа, трамбова и имаше второ преправане или доправане на това нещо. Значи въпросът ми е конкретно, какъв е бил контролът на общината към подизпълнителите? Значи по закон те не трябва да дават финансови гаранции, те не трябва да са финансово обезпечени, това трябва да го направи изпълнителът, но факт е, че такива големи прекъсвания имаш. Значи дали това е, то вероятно не е слабо се някъде в контрола в общината, защо се получиха тези големи прекъсвания? И неудобство и за граждани да се чека. Първо само да уточня, че община Червенбряг няма взаимоотношение с подизпълнители, ние имаме избрани изпълнители. С какви точно бригади работи избрания изпълнител? Нас практически това не интересува. Това, което ни интересува, е да си свършат работата в срок и с необходимото качество. По отношение на това, че сте виждали, че се разкопава някъде по два пъти, може би не само по два пъти, има места, на които и повече разкопавано, това е там, където е констатирано некачествено изпълнение. Естествено, не сме го приемали. Няма как. Сами бяхте свидетели дори на асфалтирането на главната улица от Долу Бриски. Дълго време не беше разплатено, докато не се оправи асфалтовата настилка отгоре. По отношение на прекъсванията имаше едни такива обстоятелства, които бяха извън възможността на община Червенбряг за реакции и за въздействие. Избраният изпълнител за линейната част, там са по-големите, там бяха по-големите проблеми, тъй като изпълнителя на пресадната станция практически свърши работа си за по-малко от година. През останалото време изчакваше връзката с останалата мрежа на град Червенбряг или по-точно преминаването през река Искър, което стана последния момент. Фирмата изпълнител на линейната част имаше, така да се каже, нейните финансови средства, най-грубо казано, по някакъв начин бяха засегнати от фалита на една банка. Там бяха и гаранциите им. От друга страна имаше един период от време, в който плащанията по оперативната програма бяха спрени. Община Червенбряг, въпреки внесеното по спомените, че беше април месец 2014. Април 2014 искаме заплащане. Първите пари, които се върнаха в общината, бяха в края на годината. Последните дни на ноември. Сами разбирате, че не сме община, която да разполага с собствени средства, както примерно някои големи, или не толкова големи, но по-богати от нас общини, нямаха тези проблеми, разплащаха проекти. Това не означава обаче, че в тези общини, в които имаха собствен ресурс, навсякъде водните цикли вървяха без проблем. Аз сещам за една много по-богата от община Червенбряг община, която не успя да завърши водния си цикъл. И той остана като рисков проект, прехвърли се за следващите програми от 2014-2020. И слава Богу, успяхме. Сами виждате, че дори в последния момент проектът е завършен, разплатен, което от своя страна най-важното, което се случи на последните дни, е именно разплащането към изпълнителите, тъй като всеки един лев, платен след края на годината, щеше да остане за сметка на общината. В случая предстои окомплектоване и възстановяване на средствата от управляващия орган. Но причините, поради които тази фирма, пак казвам, нали, повторя, поради които забавяше своята работа, бяха от този погледък. Тя работеше в много общини и аз самия съм питал, нали, представителите на ръководството, защо не работят. Отговорът беше, че всичките обекти светят на червено. Тоест, в един момент изпълнителя беше декапитализиран. И това рефлектира върху общината, рефлектира върху всичките граждани и търпяхме настоите на едни
Фактически една работа, която можеше да се свърши за няколко месеца при мобилизация на силите на фирма, се свърши за доста повече време. Сухото вещество, което се получава в края на цикъла на пречистване, това е така наречената изсушена активна утайка. Това са всъщност бактериите, които работят за нас, за да пречистват водата, но те имат жизнен цикъл сравнително кратък и минават през центрофуги за обезводняване. Там се добави и коагулант, за да бъдат в съответното състояние като крайен продукт. Те са много полезни за рециклиране на почви. В някои страни се използват и като тор и са много силни в това отношение. Аз, доколкото разбрах, дори има вече клиенти, които са заявили желание да купуват тази изсушена, излишна детайка. Така че тя ще бъде полезна просто за сърското стопанство и за възстановяването на природата, където земи са били по някакъв начин увредени. Адмирации най-напред за ръководството на община Червеня, лицето на господин Вълов, за приключване на проекта, разплащане. Аз не съм инженер по професия, не разбирам от изпълнител, подизпълнител, слушам, но нищо не разбирам. Моят въпрос е чисто човешки, какъвто е въпрос на всеки един гражданин от нашия град. Кога от нашите чешми ще потече бистра вода и да можем да я ползваме, защото ние пием толкова години промишлено. И долу на стадиона, по мостовете, в магазините се изкупува минералната вода. Аз само да ви поясня, че проектът касае пречиствателна станция за отпадни води. Това, което вие задавате като въпрос, касае изграждането на пречиствателна станция за питейни води. Това предстои те първа и предполагам, че новото ръководство ще положи усилия в тази посока. Не е лесно, но за да потече чиста вода по чешмите, трябва първо да се изгради пречиствателна станция за питейни води и другото, което е да се рехабилитира останалата част от водопроводната мрежа. Няколко думи и от мен по въпроса. Принципно е така, пречиствателната станция за питейна вода е проблем, който ще решаваме през този мандат. Има възможност да се намери европейско финансиране. Разбира се, веднага трябва да се отчетат трудностите, тъй като повечето от вас знаят, че водоизточника е Златна Панега, езерото, карстовия извор. Ние сме три общини на този водоизточник и на един и същи водопровод. Казвам го само, разбира се, ще намерим начин да преодолеем различията, ще видим дали ще правим по всяка вероятност обща пречиствателна станция за питейната вода, но това предстои. Веднага искам да кажа един проблем, аз съм го казал многократно. Системата в момента, която съществува в държавата за управление на питейната вода под формата на ВИК дружества, които в по-голямата си част преобладаващо са държавна собственост 100%, както и в нашия случай. Има изключения, но преобладаващо са държавна собственост. Нашата държава преведени 100% държавна собственост не дава възможност общината да участва оперативно в управлението на целия този цикъл, касаещ питейната вода. Повтарям, не дава възможност. Това са дружества, които са си самостоятелни, с друг принципал. Ще ви дам един факт, че за 2016 година ВИК Плевен планира да инвестира в това, което се казва евентуално в рехабилитация на водопроводната мрежа в Червен бряг, точно 0,00 лева. Повтарям, за 2016 година ВИК Плевен планира да инвестира в водопроводната мрежа на територията на община Червен бряг 0,00 лева. И общината няма никакъв ресурс да се намеси в подобни решения.
така, не се притеснявам да го кажа, докато ние не направим европейско управление на ВИК дружествата, в които ВИК дружества всеки трябва да участва пропорционално на това, което потребява, респективно на парите, които внася, тъй като нали, всички знаем, че ние си плащаме всеки месец на ВИК-то, събират се едни пари, а ние не можем да разберем каква част от тези пари отиват за нови съоръжения, ако въобще отиват, каква част от тях отиват за заплатата на работещите във ВИК-то и каква част се реинвестират за рехабилитация и промяна на водопроводните мрежи на това ВИК-дружество. Ние в момента това не го знаем. Така че, въпреки че ще направим необходимото за изграждането на пречиствателната станция за питейни води, трябва да е ясно, че оперативното управление на ВИК-дружествата в момента е далече от всякакви европейски изисквания и възможности общината пряко да влияе на ВИК-дружествата и да поставя въпросите, че след като на територията на общината се събират определени суми, задължително на част от тези суми трябва да се реинвестират в преносната мрежа на питейните води. Казвам го, казвам съм го и на министрите и продължавам да им го казвам. Заповядайте с други въпроси и мнения. Заповядайте. Да, Сашо. Искам да попитам поради какви причини биха възпрепятствали работата на пречиствателната станция. И тя може да спре, да кажем, за някакъв период от време. Има ли такава възможност? По-скоро риск. Пречиствателната станция е построена така, че тя е защитена от приливна вълна на дъждовна вода. Има дъждопреливник от другата страна на река Искър при началото на колектора под реката, която минава. От друга страна би могло да се получи срив, ако за дълго време отпадне електрозахранването основното, защото дизеловия генератор може да гарантира работата на пречиствателната станция в рамките на 8 часа без допълнително зареждане, но мисля, че едва ли би се стигнало до някакъв проблем при така направената конструкция и така осмисленото осмисления начин за поддръжка на постоянната работа на пречиствателната станция. Просто в рамките на 8 часа винаги може да се допълни генератора и да продължи да функционира нормално пречиствателната станция. Няма опасност пречиствателната станция да нанесе някакви вреди на околната среда поради изключителни аварийни ситуации. Само ще добавя, че основните съоръжения на пречиствателната станция са резервирани на 100%. Грубо казано, нали, работят и има резерв, който всеки момент може да замени работещите. Моето мнение, без да претендирам, че съм най-компетентни, ако има някакъв риск, риск евентуално е за колектора, който минава по дъното на река Искър, а не за самата пречиствателна станция, но това е друг въпрос. Тук се цитират цифри 100%, 100%, това е пети квартал, не е част от черен брек и какво ще бъде линейната част в пети квартал, кога ще има ли, има ли намерение новото ръководство и там да се включи, защото те още въпрос. Така че всичко, което... Всичко, което... 100% за черен брек. Значи 100%... От това, което е включено в проекта е изпълнено, града е включен. Пети квартал не беше включен в проекта. Всичко, което не е включено в проекта, предстои. Други въпроси.
как ще предадем целите активи на пресвателна станция на ВИК, това са пари и на съфинансиране. Вие ще участваме ли като дялово участие в ВИК, ще бъде ли ВИК правен ООД? Още един въпрос е. Значи аз обект на откриването на пресвателна станция, на първата КОК, там присъстваха доста хора, защото и заключителната пресконференция няма тези, които направиха първата КОК. И другото, което още ще въпроси, предстои ли официално откриване на пресвателна станция и какво е протокола? Ще има ли представител на държавата, както и първата КОК, Министерство на околната среда, бенефициента, знам, които присъстваха в пикто да бъде протокол. И каква ще бъде протокола за заключител, за резането на лентата? Само да кажа, дали да правим разлика между заключителна пресконференция, въобще пресконференция и официално събитие. Тогава, когато беше първата копка, двете неща, по моя спомен, бяха събрани. Тоест, и двете бяха в едно и също време. По всяка вероятност, естествено, ще има официално рязане на лентата, ще бъдат покани и представители на държавата, на правителството, на министерството. Това в момента е заключителна пресконференция, чисто технически слага край на проекта и запознава обществеността с самия проект и с резултата. Но официалното събитие е нещо съвсем различно. Това е заключителна пресконференция. Още няколко отговора. Цената на водата на база на новите съоръжения, които ще бъдат включени, ще бъде изчислена от ВИК Плевен и, както казах преди малко, ще бъде надлежно информирани, защото ще си плащаме. Съгласно сегашните действащи нормативни разпоредби и закони, ние сме длъжни след окончателното приемане на водния цикъл, за който говорим в момента, и след като пречиствателната станция докаже своята ефективност, а това ще стане в близките месеци и половина, ще предприемем необходимите действия по закон всички активи и на линейната част и пречиствателната станция да бъдат прехвърлени като активи на ВИК Плевен. Такъв е законът. Преди малко говорих за несъвършенствата на закона и съм съгласен, че прехвърляме активи, които един път общината ги е направила като проект, защитила ги, реализирала ги, имаме и съфинансиране и сега ще ги предстои да ги прехвърлим на 100% на ВИК дружествата, които, както се казва, само ще ни сметнат новата цена и отново няма да знаем къде отиват нашите пари. Затова казах, нали, косвено отговорих на въпроса преди малко. Така че предстои предаване на всичко, което е направено по водния цикъл на ВИК Плевен. А че ще има нова цена с гаранция. Заповядайте, други въпроси. Говорено, да, наистина, пети квартал не беше включен във водния цикъл. Аз лично смятам, че проблемите с канализацията на пети квартал ще трябва да ги решаваме с национални средства и с собствени средства, тъй като, доколкото разбирам, Европейския съюз започва да ограничава, да не кажа, че вече е ограничил средствата, които ще се инвестират в отпадната канализация, в отпадните води. Тенденцията е такава, така че каквото и да решим да направим за канализацията на пети квартал, ще го правим по национални програми и по други възможности да финансираме. Заповядайте за въпроси и мнения. Има ли финансови санкции от финансиращия орган по изпълнението на проекта, след като вече всичко е приключено? И ако има, какви са? Аз вече многократно показах, да, на община Червен брег са наложени ефективни финансови санкции в размер на 10%. Тези санкции са ефективни и са удържани на всички плащания, които управляващия орган до момента е извършил. Какво ще стане с тези 10%, които ориентировъчно са някъде около 1 млн. 800 хиляди? Ще стане ясно след като приключат съдебните дела, които в момента общината води с управляващия орган. Първото дело беше на 15 декември, второто е насрочено за месец февруари.
Аз лично не съм 100% оптимист. Да се надяваме, че общината ще плаща намалена санкция, тъй като на всички е ясно, че ако санкцията се запази в пълния размер, дано да не стане, ние ще изпитваме изключително сериозни финансови затруднения. Това първо. Второ, уточнявам, че санкцията е наложена не за изпълнението и реализацията на проекта, а е наложено за пропуски и неупражнен контрол по време на тръжните процедури за избиране на главните изпълнители и за надзорната фирма. Пак повтарям, санкцията не е наложена за изпълнение на самия проект, а за пропуски и неупражнен контрол по време на тръжните процедури. Така че да, санкция има, да, тя е ефективна, да, съдим се с управляващия орган и се надяваме, ако не да бъде отменена на 100%, поне тя да бъде редуцирана, т.е. намалена. Както се казва, последно питане, ако има въпроси. Ако не, благодарим ви за участието, благодарим за активността. По всяко време, ако има въпроси допълнителни, заповядайте в общината, ще ви бъде отговорено. Приятен ден и хубави празници на всички!